Здравейте на всички, аз съм Gaming Rainbow BG и днес значи този клип ще бъде в YouTube, приятели, така че този клип сигурно го гледате там. Днес искам да ви покажа едни Clash Royale карти, които ги продават от понеделник, днес е сряда, ако някой гледа това в четвъртък или петък. Значи отзад са ето така, ще ви ги покажа моите, има и още много други. Сега всички се избиват за тях, защото това е модата сега. Значи първата, която най-много ме изкефи, ето тази. Пейка я наричат другите. Аз не съм много по Clash Royale, смисъл. Не знам почти нищо за тях, но реших да си ги взема и може да почна играта и да нещо да направим с играта, да се научим. Втората ми карта е ето тази. Ако някой знае как се нарича, да не ми се сърди, че не знам. Просто аз му викам Скелетчо. Преди малко, след училище, което беше преди 15 минути, да точно. Преди 15 минути се върнах от училище и преди да тръгна за у нас, аз си взех още карти и тази е една от тях. Ето някакви стрелички. Ще разбера, когато си изтегля играта, какви са по-точно. Имам ето тази карта. Да, всички са еднакви отзад. Ето я. Яка е. Имам някаква отвара, която пак преди малко я получих. Имам тази карта. Имам тази, размених я с един от моя клас. Имам и тази, на която викам The Clashers, защото има такъв ютубър, ако някой не знае, който има... Опа, аз търся камерата, който има такава икона в YouTube. Това ми бяха моите карти. Утре ще си купя отново и ще правя колекция. Ето ги, даже ще си ги наредя тук. И когато събера някоя много важна или много яка, пак ще ви я покажа, ще ви я включа в клип и да. Сега си искам да ми се падне оная принцес, която всички казват, че е много яка и много рядка. Искам я сега нея. За нея ще се боря. Ето ги всички карти на куп. И хора, това ще бъде всичко от този клип, да съберем картите. Очаквайте днес клип на някоя видеоигра или не знам, май на това, или на Clash Royale, днеска сме на тема Clash Royale, или на Hungry Shark, или не толкова сигурно на Minecraft, не знам в кой канал ще качвам, но както и да е. Чао!